1419 година. Звучи като от откъс от стар учебник по история, нали? Но всъщност това не е просто някаква си дата, която трябва да запомните. Тогава се поставя началото на едно от най-вълнуващите академични пътешествия в Северна Европа. Говорим за вековно наследство на интелектуални търсения, което буквално продължава да оформя света около нас и до днес. И тук идва наистина интересният контраст. От една страна имаме тези изключително дълбоки исторически корени. Това е третият най-стар университет в Германия, който никога не е спирал да работи и абсолютно най-старият в целия район на Балтийско море. Но от друга страна, дръжте се да не паднете 750 милиона евро. Точно така, огромна финансова подкрепа е инвестирана в свръхмодерна инфраструктура между 1991 и 2015 година. Така че това е място, където историята определено не стои на едно място, а работи като двигател за бъдещето. Добре дошли в този обяснителен материал, в който ни предстои една доста енергична академична обиколка на университета в Росток. Ще разгледаме в детайли изследователския профил и модерните възможности, които очакват бъдещите студенти. Ще видим как точно една толкова елитна дестинация успява да съчетае класическото образование с най-модерните научни постижения. Нека да започваме! Ето и какъв е планът ни за днес. Съвсем накратко. Първо, ще видим как традицията среща модерните иновации. После преминаваме към 4 основни стълба на научните изследвания. Трето, ще обърнем внимание на глобалните институции и партньорства. И накрая ще разгледаме ултрамодерните съоръжения в самия кампус. Този обзор обхваща всичко, от сериозната наука до онези важни практически удобства. Раздел 1. Традицията среща модерните иновации. Време е да се гмурнем в това как една институция на над 600 години успява да оперира на самия ръб на съвременната наука. Официалното мото на университета е Traditio et Innovatio, т.е. традиция и иновация. И знаете ли, това не е просто някаква красива фраза за брошурите. То утвърждава идеята, че историческия престиж не е само повод за гордост от миналото, а е буквално фундамента за днешните открития. Представете си, институцията е преминала през политически борби и смяна на цели епохи, безброй реформи, но това мото си остава сигурен компас през вековете. И ако трябва да говорим за мащаб, тук нещата стават наистина сериозни. Университетът е свързан с не един или двама, а цели 5 Нобелови лауреати. Има и един много любопитен исторически факт. През 1919 година, за своята 500 годишнина, Росток става първото висше учебно заведение в света, което присъжда почетна докторска степен на самия Алберт Айнщейн. Добавете към това факта, че външното финансиране за наука е скочило драстично, достигайки над 65 милиона евро годишно днес, плюс студенти от поне 99 различни държави. Мисля, че вече е ясно. Говорим за истински, мащабен, глобален интелектуален център. Преминаваме към раздел 2. 4 стълба на научните изследвания и новият интердисциплинарен факултет. През 2007 и 2010 година университетът прави една доста смела стъпка. Просто премахва старите прегради между дисциплините, за да насърчи съвместната работа. Първият от тези 4 стълба се нарича «Живот, светлина и материя». Звучи малко като заглавие на научно-фантастичен филм, нали? Но всъщност това е профилна линия, която свързва фундаменталните природни закони с живата материя. Изследователите тук на практика преодоляват пропаста между атомната физика и науките за живота. Те търсят отговори на най-дълбоките въпроси за това как изобщо функционира природата на микрониво. Абсолютно завладяващо. Вторият стълб е съвсем логично свързан с това къде се намира самият университет, а именно морски системи. Тъй като Росток е разположен точно на брега на Балтийско море, той използва тази уникална локация максимално, за да прави много напреднали изследвания на крайбрежната и морската среда. И това не е просто суха теория в някоя лаборатория. Това е динамична работа директно на терен, в една от най-важните екосистеми в цяла Европа. Третата изследователска линия е стареене на индивидите и обществата. Нека си признаем, това е директен отговор на едно от най-големите демографски предизвикателства на съвременния ни свят. Тук учените обединяват усилията си, за да разберат какво точно се случва с продължителността на човешкия живот и, което е по-важното, какво реално означава това за обществото, икономиката и здравните ни системи.
Изключително важна тема за всички нас. И така, стигаме до четвъртия стълб, който беше добавен през 2010 година. Знание, култура, трансформация. Това е сферата, в която хуманитарните и социалните науки наистина блестят. За всеки бъдещ учен, който се насочва натам, този профил предлага невероятната възможност да изучава онези дълбоки динамики, които реално движат историческите, културни и обществени промени в света около нас. Раздел 3. Глобални институти и партньорства. Тук поглеждаме нещата от малко по-високо, за да видим как университетът действа като наистина мощен възел, събиращ на едно място различни независими изследователски центрове. Само погледнете тази концентрация на научен потенциал. Университетът си сътрудничи директно с някои от абсолютно най-престижните независими институти в Германия. Говорим за институтите на Лайбниц, обществото Макс Планк и обществото Фраунхофер. Какво означава това на практика? Означава огромен, направо безпрецедентен достъп до ресурси и експертиза, както за студентите, така и за преподавателите. Независимо дали се интересувате от атмосферна физика, демография или компютърна графика, плътността на научната мрежа тук е просто от световна класа. И накрая, раздел 4. Ултрамодерни съоръжения в кампуса. Време е да преместим фокуса от абстрактните изследователски концепции към реалните, практически неща – сградите и съоръженията, които студентите и учените ще ползват буквално всеки ден. Да започнем с университетската библиотека. Тя разполага с внушителните 3 милиона физически тома. Това включва изключително редки исторически колекции от стари книги, които са истинско съкровище, ако сте изследовател. После имаме Центъра за патенти и стандарти, който дава много лесен достъп до всички възможни технически норми. А ако случайно сте международен студент, който тепърва пристига, помислили се и за това. Студентските услуги предлагат специален стартов пакет, който ви урежда с логистична подкрепа и настаняване още от първия ден. Цялата тази мащабна инфраструктура е изградена изцяло с мисъл за хората. Този интегриран подход на Рошток си личи много ясно и при университетската болница, която е напълно функционална и се намира на територията на кампуса. Тя обединява множество специализирани институти, като един от тях е Институтът за неврорегенерация Албрехт Косел. Ако сте студент по медицина или биотехнологии, това наистина е като сбъдната мечта. Имате директен достъп до клинични изпитвания и се обучавате в среда на най-високо ниво, където теорията наистина веднага, се сблъсква с практиката. И само се разходете из кампуса, за да видите един страхотен контраст. От едната страна е зоологическата колекция, която е основана, представете си, още през 1775 година, а от другата страна са тези живи, активно развиващи се екосистеми в оранжериите на свръхмодерната ботаническа градина. Институцията хем ревниво пази своите безценни вековни архиви, хем в същото време поддържа едни много активни и жизнени среди за най-съвременните екологични изследвания. Но най-важното нещо в крайна сметка са хората, нали? Жизнената академична общност, която стои зад целия този проект. Имаме над 13 700 студенти, но вижте съотношението. Над 1300 души академичен състав и почти същия брой докторанти. Да преведем тези числа, това означава изключително силно присъствие на напреднали изследователи и една брилянтна възможност за индивидуално наставничество. Изобщо не сте просто някаква бройка с една огромна система. И така започнахме от далечната 1419 година и стигнахме до днес, при ултрамодерните съоръжения, милионните инвестиции и тези необятни изследователски мрежи. Това е институция, която не просто е оцеляла някакси през вековете, тя продължава много активно да диктува правилата в съвременната наука. Затова въпросът, който остава пред всеки един бъдещ изследовател, разглеждащ този профил, е много прост. Какви ли бъдещи открития очакват точно следващото поколение учени в Рошток? И може би, вие ще сте част от тях?